парламентарни избори 2022. И отново съгласно споразумението, което Българското национално радио подписа с партиите, коалициите и инициативните комитети заради условията за отразяване в ефира на програма Хоризонт на предизборната кампания. Преди всички следва отново безплатна форма интервю за водачи на листи с продължение 10 минути, което ще се излъчва и на живо в сайта на Българското национално радио и на Facebook страницата на програма Хоризонт. В следващите 10 минути в нашето студио ще бъде Даниел Лорер от коалиция от партии Продължаваме промяната, водач на две листи в 3 МИР Варна и в 28 МИР Търговище. Добре дошли и готов ли сте за бърза атака от въпроси? Здравейте и добре дошли. Предизборната кампания приключва. От това, което видяхте и чухте при срещите си с избирателите, в каква посока смениха ли хората дневния ред на вашите политически амбиции, програма? Извадихте ли си изводи за основните си грешки? Какви можете към момента да отбележите, които не бива да повтаряте в следващия парламент? Ще видим какви ще бъдат резултатите след вота на 2 октомври. Здравейте отново. Аз наистина обикалям страната изключително интензивно този месец. Основно Варна и Търговище, но също и други региони. И навсякъде хората идват при нас с едно основно послание. Не ни оставяйте. Не смейте да си отивате. Това послание е ясно защо идва. Защото след 12 години феодална зависимост от ДПС, картелна зависимост от ГЕРБ, хората са отчаяни. Тези 6 месеца им дадоха глътка надежда, но тя не беше достатъчна. И ако за нещо се чувстваме виновни, това е, че не успяхме да оправдаем надеждите, да управляваме достатъчно дълго, за да сменим този модел изцяло. Защо не успяхте да оправдаете надеждите? Грешката, най-голямата, коя беше? Мисля, че Продължаваме промяната е най-младата политическа сила изобщо в Европа, създадена буквално за 2 месеца за предишните избори, която се сблъска с най-много кризи в своят кратък живот, и пандемия, и инфлация, и война, които се стовариха на всички нас като български граждани, и Продължаваме промяната в една безпрецедентна четворна коалиция с 4 други партньори, които никога не са си говорили преди това. Слави Трифонов от телевизора, БСП със 100 годишната си социалистическа история и Демократична България, строго дясно, всички те се обединиха около промяната, за да подкараме този влак на някъде. Това се оказа трудно и, както всички знаем, и трагично, колегите от Има такъв народ решиха, че бюджетните калкулации по пътищата са по-важни от бъдещето на цяла България. И лично аз чувствам дълбока вина, че това е нещо, което не можахме да предвидим, не можахме да изкажем още на предишните избиратели, така че нашия резултат да не го изисква. Надяваме се на този избор наистина да има мнозинство на тези партии, които са готови да вкарат България сред истинските европейски народи. Сега обаче, ако нямате мнозинство, ситуацията пак става същата. Това малко като знаете при въртоглавото движение на овцете, казваше Георги Марко. Въртим и връщаме в началната точка. Най-важната задача пред нас е да се сглоби правителство. Има доста тежки кризи, да минем зимата без работещ парламент. Би било безотговорно, заяви се председателят на Продължаваме промяната, бивше финансов министър Асен Василев. Как ще го сглобите това правителство, ви питам веднага сега, като пак ще се окаже, че трябва да, вероятно, не знам, ще видим резултатите, да се работи в коалиция, ако нямате необходимото мнозинство. Изцяло споделям тази идея, защото го чувам от нашите избиратели. Ако те са изключително настойчиви ние да останем и да не ги предаваме, следващото нещо, което чувам от всеки един от тях е: трябва да има стабилно управление на България, защото ни чака много тежка зима. България трябва да се управлява, вие, момчета, трябва да сте там, за да държите нещата, и не отивайте никъде. Обаче, момчета, така, с кого ще го сглобите? С кои партии? Това е задача за 3 октомври. До тогава аз моля всички български избиратели да се насочат към урните, защото максимална избирателна активност гарантира, че хората, които наистина искат да са тук, които наистина искат бъдеще за България, ще дадат своят избор. Без него решават купения вод, решава корпоративния вод, решават всички онези, които решаваха последните 12 години. Това трябва да приключи. Край.
И въпреки това пак ще ви попитам, с кого е невъзможно да влезете в коалиция, ако това се наложи след вота в неделя? Това ние многократно сме го заявявали и можем да си го повторим още веднъж. Може да има промяна, не знам. Няма промяна в нашата позиция. Динамични. Мнозинството, което управлява, трябва да е готово да прави радикални промени, за да изкореним корупцията, да възстановим социалната справедливост и икономиката на тази страна да започне да се движи със скорост, която видяхме, че можем да го правим. Така както го прави Хърватия, Румъния, които се присъединиха към Европейския съюз заедно с нас или след нас, но се движат много по-бързо, защото тази корупция не им изпива живителните сокове на държавата. Така че всички, които застават за този дневен ред, са добре дошли да упражняват с нас. ДПС доказаха, че те не са за тази работа. Списъка Магницки го показва ясно, няма нужда от коментар. ГЕРБ, ръководени от Борисов, доказаха, че не са за тази работа и 12 години ни насочваха към дъното. Време е самите те да ревизират, искат ли да са все още отхвърлени от българската политическа система или е време да се революционират самите те. С БСП и Демократична България очевидно, че ще можем да работим и втори път. Всички останали малки формации зависи дали ще влязат в парламента изобщо. Обаче, ако нямате достатъчно мнозинство с тези, с които работите добре, или пък с някои от новите формации, която би могла да влезе, тогава има ли вероятност, вече дори се говори за следващ възможен сценарий, пак да има избори до година, при това заедно с местния вод? Това би бил добър вариант на фона на варианта да има избори още зимата отново и да имаме още едно служебно правителство, което, както знаете, прие един изключително про Газпром курс от самото си създаване, което буди изключително големи въпросителни у нас на къде отива България, ако още 3 месеца се движим в същата плоскост. Така че още веднъж призовавам за максимална избирателна активност, за да имаме максимален шанс да имаме дългосрочно работещо правителство за България. Защо ви тревожи факта, че може да има експертно правителство? Кирил Петков каза, това е един от най-големите ми страхове. Защото настоящото експертно правителство или служебно правителство показа, че първо започва да връща кадри на ГЕРБ на постове. Започва ревизия на назначенията, които предишните служебни бяха направили с цел да се изчисти корупцията. Тоест ние наблюдаваме една ревизия, която може да се обясни само и единствено с мисълта, че настоящото служебно правителство иска да управлява още дълго, което е страшно. Ниска избирателна активност, все по-ниска през годините. Днес колегите от 24 часа правят подобен анализ. От 89-та година насам наблюдават изборите. Все по-ниска избирателна активност, особено ниска в миналата година. Сега, как смятате? Убедихте ли хора, които все още се колебаят, млади хора, които не искат да гласуват още от сега, да отидат да гласуват в неделя? И какво очаквате от към активност? Всъщност цялата ни кампания беше насочена именно към това да възбудим отново интереса на хората към политиката, които се бяха получавали. Тези 6 месеца на кризи наистина бяха накарали много от тях да си мислят, ай, къде е тая промяна? Защо не дойде в моето село? Защо не дойде в моето градче? И ние говорим с всички тях и им казваме, извинявайте, ние наистина започнахме тази промяна, започнахме да събуждаме България, но 6 месеца не бяха достатъчни. Направихме някои общи неща, пенсии, детски градини, икономика, растеж, инвестиции, но не стигна. Не можахме да стигнем по места. За да стигнем до там, трябва да стигнем заедно до тези местни избори до година, октомври месец. Така че много работа с хората беше необходима, за да ги убедим, че си заслужава да бъдат политически активни. Южна Европа като цяло е по-малко политически активна от Северна Европа. Там хората гласуват 70-80%. В България сме около 40% и надолу, както и нашите съседи наоколо. Едно от големите предизвикателства е все още гласуването, което не е електронно. Когато някой ден успеем най-после да време електронно гласуване, гласуване по почтата, тогава ще има много по-голяма гражданска заангажираност, тъй като ще стане много по-лесно и младите хора по един модерен начин най-после да могат да изразят политическото си мнение. Някакви проблеми с машинния вод? Очаквате ли манипулации с купуването на гласове? Да ви попитам и вас тази ситуация. Слава Богу, че машинния вод в България оцеля. Въпреки всички напани на опозицията в последния парламент да върне хартияния вод, в интерес на истината и на БСП,
Машинният вот е този, който гарантира, че голямо количество разработени схеми за манипулация на късове, бележки, докладчета и така нататък, просто изчезнаха в небитието. Оказва се, че и много възрастни хора вече много лесно се справят. Всеки добра кампания имаше и за гласуването. С който си говори по Skype, по Messenger, по Facebook, с децата, които са в друг град, в чужбина. Така че това е абсолютен мит, че възрастните хора не могат да разпознаят няколко копчета и да ги натиснат на екрана. Няма такова нещо, всички много добре знаят, разпознават механизма, така че нека да помоля и възрастни, и млади отново към урните на 2 октомври. Скупуването на гласове, проблеми, масови акции, виждате, имаме 40 секунди, имате още 40 секунди. Надявам се Министерството на вътрешните работи да е толкова искрено в усилията си, колкото бяхме ние, когато министър Рашков отговаряше за това. За съжаление, чувам много сигнали за масово купуване и по-скоро претенция за истински акции, отколкото де-факто такива. Но се надявам, че в последните дни те ще се активизират, тъй като това изкривява и фалшифицира вота на българските избиратели за това какво наистина искаме да се случи в нашата страна. Ако... 10 секунди. Последни. Да, исках да завърша с един цитат на апостола на свободата Васил Левски. За да приеме България своето място като равна сред другите европейски народи, това зависи само от нашите благодаря собствени сили. Номер 9. Даниел Лорер от коалиция от партии Продължаваме промяната, водач на две листи в 3-ти МИР Варна и в 28-ми МИР Търговище. Купуването и продаването на гласове са престъпления.